I'm sorry.
следващото парче се казва As If. What's left to say? As if you're gone. I'd love to sing a love song to you the dawn. As if I pray and heart withdrawn. Естествено и за доктор Милен Вравевски. Гръбнака, основата и всичко на цялото това нещо, което се случва тук. Искат да изразя благодарност от името на всички нас, музикантите, специално на Милен. И за това, че ни направи част от това преживяване, не знам как да го нарека. И изобщо, че ни запозна някой от нас. Не се познахме преди това, но работиме страхотно и сме страхотен екип. Благодарим ви! No one falls behind. We keep on shining.
Добре, да представяй моя приятел, огромен приятел Славин Славчев, който ще изпее следващото парче. Мерси, Боби. А София Лайв, готова ли сте за малко латино ритъм? Едно страхотно парче, естествено автор на него е доктор Милен Врабевски. Много се така се различава от целия албум, обаче за мен е едно от най-хубавите в него. Казва се Viva. Дамите могат да потанцуват, ако искат. Аз със сигурност ще го направя тук на сцената. Вече може да потанцувате. Може би най-прогресив парчето в целия албум. Looking for a feeling.
Ще нажежим атмосферата. Следващата песен се казва Sleeping Away. I've been looking for a favor and keep looking for a sign. This color in the same
песен се казва Light. Дами и господа, той ще ни изпее още едно парче. Добре, аз тази вечер съм малко по естрадата. Парчето се казва Granted и е едно от по-мелодичните така красиви парчета. Не, че албума не е пълен с такива, но това е така всекът по-различно и аз се радвам, че ми се падна на мене. Granted за вас. За твоето парчето Иво сменя бас. Now I know it can be granted. Now I know it takes so long. And if I say I am too frightened, would it make the threshold low? Something stands by your side.
Следващата песен е предпоследната. Тя се казва Life Lingers. I keep on holding on, and there's no difference.
и аплодисменти, разбира се, за доктор Милен Вравевски. Ето дойде и момента за последното парче от албума. Между другото, много любимо мое. Също мое, между другото. То се казва Love. Бисер Иванов. Thank you.
Искам да ви представя тая прекрасна банда. Нека да започна с дамата. Вашите аплодисменти за Лина Никол! Точно до нея. Славин Славчев! Дами и господа, Боби Косатката! Нашия единствен и неповторим Бисер Иванов! Гръбнака и мозъка на групата Иво Степанов!
че го има цялото това нещо. Не сме чак такива звезди. Ау, извинявай, виската е. Че кой каза? Шегувам се. Много ви благодарим. Много, много, много ви благодарим. Фащата ни не подготвени. Айде, много. Първото парче, понеже още не бяхме загрели. Yeah.
Благодарим ви много! Благодарим от все сърце, благодарим за това, че бяхте супер много. Благодарим на доктор Милен Врабевски. Милен, ако можеш да изповяда на сцената. Искаме да поканим отново доктор Милен Врабевски, за да бъде част от цялото това нещо, от финалната права, така да се каже, на тази промоция.